Здравей, че всички от бокса, аз съм Финакс и тук с мен е Дъб Край. Представи се. Здравейте, геймери, от бокса, аз съм Дъб Край, както винаги. И той тук е с мен и да. И продължавам с поредицата на План с зомби си. Вие сте добре дошли в 31-ви епизод. Yeah, и продължаваме. И си намали звука. О, не. Чакай малко, аз съм в това дето... Аха. Cause I would hang out in the fog and jump out at people. Ah, those were days. А, да, а в момента аз съм на тези нива, които е с мъгла и е нощ на басейна. Добре. Ще взема гъбките. Ще взема сишо. Не, също това няма да го взема. Да, няма да го взема това, защото няма да има само и такива зомбита, които са с поясче. Искам да не се взема силни растения, защото ми е тъпо с силни растения. Ще взема някакви таки по-слабички нещо от сорта. Окей. Да, това е супер. Така. И ето е тъпата мъгла. И започваме с наслагването на растенията. Дъб Край, няма да кажеш нещо? И аз в момента играя Планксова с зомби. Планкс. Да. Планкс са дъски, бе, човек. Ама Планкс са дъски. Да, планк е дъска, а той е планц. Планц е... Крив ми английски. Знам, ама това прозвуча някак си яко тъпо. Е, значи... О, пара, пара. Хляба да е. Добре. Окей. Те тъпи гъби, понеже сега нощ не дават никакво слънце. Гъби, че, точно пък през нощта гъби ти дават слънце. Еми дават на мене. Някаква чакаме половин час да ми даде. Са някакво зомби ми е на три крачки. И идва и още едно. Не, трябва ми 75 слънце за глухмет. А, аз тук пък ги разбивам. Само че не се вижда нищо от мъглата, ама по-нататък като се взема онова, дето продухва мъглата. Ще е пълно добре. Майка! Омага, горе! Горе, имам един изрут. А, това почваме да ядеме зомбито. О, мага, косачката! Умно са го направили. Косачката ти помага, бе, човек. Така ли? Аз си мислех, че не е почва да е бие ти край. Не, бе, човек. Косачките са ти защита. Къде? Чувам пич с някаква така свирка. Къде е този нещо? Е, къде го? Добре. Замъхме го. Не! Сега. What the fuck? Тъпа гъба, дай! Не, точно тази гъба, бе. Имам идея. Фак! Добре, сачките ще помогат. Това се създаде. Дъб Край, може ли малко да се успокоиш? Никакъв шанс. Окей. Косачката за кой път помага вече? Аз пък съм супер добре, брат. Аз си ги разбивам. То мене ми са слаби тук някакви. Това ниво ще е някакво супер кратко и супер тъпо. Екъде, хюджо Ева ми дойде, пък аз дори не съм се насложил армията. Кога ти кажа? Чакай, и сега ще се я насложа. Ето, точно ще се я насложа. Пак. Ето това ме притеснява. Давай, избий го. Избий го, бе. Бой! Избий го, бе! Няма косачки вече! Аз съм в такова гамно положение. Ама не, аз имам тук косачка. Ти имаш, ама аз нямам, какво ще правя? А, още един си шум. Добре, се справих.
Не, наистина, доста подцених във водата, защото забравих накрая, че на Хюджи... О, е, къде го? Спечелихме фенер. Дай ще се го пиша с английско име. Plantern, yeah. Lights up on the area, letting you see through the fog. Да, значи това, като го сложите в някъде, в някакво определено място, там където има мъгла и това ти прави... Просто може да виждаш през мъглата. Добре, благодаря, че гледахте. Аз бях Финакс и до следващия 32 епизод. С мен беше Дъб край. Кажи чао! Чао! И от мене чао!